this part of the meaning of Vyasa Puja. Нека да започнем, като прочетем значението на Вяса Пуджа. This is written every year. A different devotee writes this introduction to the book. Всяка година различни предани пишат въведението към книгата. So this year, written by Dravida Das, who is one of the main editors of Srila Prabhupada's books. He's still editing, at least correcting mistakes that come up. Тази година е написан от Дравида Прабу, който е един от основните редактори в BBT. I knew him when I came to Los Angeles. He was there with Jayalita at that time, both brahmacharis in the BBT in LA in 1975, so almost 50 years ago. We are now all old men. Познавам го него от времето, когато отиде в Лос-Анджелес да бъде с BBT. Това беше още тогава брамачари с Джайдвейта. So he has been there in this position since 50 years, practically speaking. So very, very steady service. Той върши това служение на практика от 50 години. Много устойчиво. So, understanding the meaning of Vyasa Puja begins with understanding the full import of the well-known verse Srila Prabhupada chose to begin his introduction to Bhagavad Gita as it is. Разбирането на значението на Вяса Пуджа означава да разберем стиха, който е известен и който Шрила Прабхупад пише в началото на въведението си към Бхагавад Гита. You don't have the PDF? Maybe it's good to get that. Oma Jnana Timirandhasya Jnananjana Shalakaya Chakshur Unmilitam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha. I was born in the darkest ignorance, and my spiritual master opened my eyes with the torch of knowledge. I offer my respectful obeisances unto him. Бях роден в най-дълбоко невежество, но духовният учител отвори очите ми с факела на знанието, отдал му смирените си почитания. That torch of knowledge, which Srila Prabhupada acknowledged his spiritual master, Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur, had enlightened him with, and which Srila Prabhupada in turn enlightened his disciples with, is the same transcendental knowledge Narada Muni imparted to his disciple Srila Vyasadeva, who in turn bestowed it upon his disciples and embodied in the voluminous Vedic library he wrote, culminating with Srimad Bhagavatam. Този факел на знанието, който Шрила Прабхупад признава като неговия духовен учител, Шрила Бхактисиданта Сарасвати Такур, е бил просветлен от него, и който Шрила Прабхупад от своя страна с него е просветлил своите ученици в същото трансцендентално знание, което Нарада Муни е дал на своят ученик Шрила Вясадева, който от своя страна го е дал на своите ученици, въплътили огромната ведическа литература, която той е написал, кулминираща в Шримад Бхагават. Okay. So this torch, the torch of knowledge is like what they hold when the Olympic Games are taking place. Този факел на знанието е като факел, който използват в Олимпийските игри. So then, somewhere it starts, I think in Greece, the original place, and then it's taken all over the world, basically, until it comes to the place where the Olympics will take place. И те го запалят в Гърция, в Атина, и оттам се движи из целия свят, докато стигне до място, където се провеждат игрите. And it's not just one person that runs from Greece to that place. That would be very difficult. И не един човек само, който тича от Гърция до страните, ще е много трудно. They have the torch, they start running, and after so many kilometers, they hand it over to the next one who continues running to hand it over to the next one until it finally comes to the stadium where the Olympics take place.
един човек тръгва, тича и след някакви километри го предава на друг, който го предава на следващия, докато накрая не стигне до стадиона, където ще се провеждат игрите. And then they put it in the flame that will come up, and during all the plays and games, the flame will, it's like an eternal flame. И с него накрая запалват огъня, който постоянно гори, докато текат игрите, като вечния огън. In one sense, the torch of knowledge that originally comes from Krishna is an eternal flame. В този смисъл и огънят на знанието, което изначално идва от Кришна, всъщност представлява ведическото познание. So Krishna first gives the torch to Brahma, who then gives it to Narada, and then he gives it to Vyasadeva, and that's where we are here, the meaning of Vyasa puja. Първо Кришна го дава на Брама, Брама на Нарада, който от своя страна го дава на Шила Вясадев, така ние го получаваме. And if for some reason there's some problem, as he says in Bhagavad Gita, then he'll come again to ignite the torch again and give it until it continues to come down in the parampara system. И ако по някаква причина има проблем, както казва Кришна в Бхагавад Гита, той идва сам, за да го запали отново и да продължи ученическата приемственост. Srila Prabhupada would often describe the bona fide spiritual master as a transparent medium through which the transcendental knowledge could flow down from Lord Krishna himself through the parampara, unimpeded and undistorted, to the submissive disciples eager to hear. Шрила Прабхупада често описваше авторитетния духовен учител като прозрачен посредник, през който трансценденталното знание може да протича от Кришна през парампара, неизкривено и директно към покорните ученици, желаещи да чуят. So Vyasa puja is the formal offering of glorification, worship, and expressions of heartfelt gratitude to Srila Prabhupada on his appearance day, because he is the genuine representative of Vyasa Deva. Затова Вяса пуджа е официалното предлагане на възхвала, обожание и израз на почувствена благодарност към Шрила Прабхупада на неговия ден на появяване, тъй като той е истински представител на Vyasa Deva. The Prabhupada embodies not only the essence of Vedic knowledge Vyasa Deva taught, but also his mood of compassion exemplified by his writing down the Vedas, which had previously been taught and received orally, to make the knowledge accessible to the benighted people of Kali Yuga, whose minds would be too disturbed for them to simply hear and remember the words of wisdom. Шрила Прабхупада въплъщава не само същността на ведическото знание, което Vyasa Deva е учил, но също и настроението му на състрадание, което е демонстрирано чрез неговото написване на ведите, които преди това са били предавани и получавани чрез глас, и за да направи това знание достъпно до окаяните хора на Кали Юга, чието умове ще са твърде притеснени просто да слушат и да помнят думите на мъдростта. At the urging of his beloved Guru, Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur, Srila Prabhupada courageously undertook the Herculean task of traveling alone and virtually penniless to the West at an advanced age, founding the International Society for Krishna Consciousness, managing the latter while circling the world 14 times and writing commentated English translations of the essential Bhakti Shastras, Bhagavad Gita, Srimad Bhagavatam, Chaitanya Charitamrita, and in the form of a summary study, the Bhakti Rasamrita Sindhu, and setting up the Bhaktivedanta Book Trust to publish his books, translate them into all languages of the world, and provide them to his growing legions of disciples so they could study them and distribute them by the millions. По молба на своя любим гуру Шрила Бхактисиддханта Сарасвати Тхакур, Шрила Прабхупада с кураж предприе трудната задача да пътува сам и без пари на Запад в напреднала възраст, да основе Международното общество за Кришна съзнание, да го
ръководи с писма, докато обикаля целия свят 14 пъти, да напише коментари върху английските преводи на най-важните бхакти шастри, като Бхагавад Гита, Шримад Бхагаватам, Чайтаня Чаритамрита и във формата на ръководство Бхакти Расамрита Синду и да установи Бхактивиданта Бук Тръст, за да публикува книги, да ги превежда на всички езици по света и да даде възможност на неговите нарастващ брой ученици да ги изучават и да ги разпространяват с милиони. Just as attending Mangal Arati and singing the Sri Guru Vashtaka should awaken a deep sense of gratitude in the hearts of all devotees present, whether Srila Prabhupada's direct disciples or his grand or great-grand disciples, every member of ISKCON who participates in festivities of Sri Vyasa Puja should feel that their real treasure is Srila Prabhupada's boundless mercy, which impelled him to wholeheartedly embrace the spirit of Paradukha Dukhi and bestow upon all of us the many ways we can nourish our Krishna consciousness in ISKCON. Също както присъствието на Мангала Арати и пеенето на Шри Гуру Ваштака трябва да пробуди дълбоко чувство на благодарност в сърцата на всички присъстващи предани, независимо дали са непосредствени ученици на Шрила Прабхупад или негови внуци, ученици или правнуци, всеки член на ISKCON, който участва в честването на Шри Вяса Пуджа, трябва да чувства истинското богатство на безграничната милост на Шрила Прабхупад, която го е накарала с цялото сърце да прегърне духът на Парадука Дуки и да дари на всички нас многото начини, по които можем да подхранваме нашето Кришна съзнание в ISKCON. So in this way he wrote a poem, Srila Prabhupada Kripashtaka, that you can read if you are able to do in English or put it through the Google Translate into Bulgarian. We will leave it here. И той е написал една поема за Шрила Прабхупад, Шри Прабхупада Крипаштака, която всеки от нас може после да прочете или да си преведе с Google. Would be a challenge to translate it with rhyming, especially. Anyway, so we can continue by reading some of the offerings that are presented in this book. And I think we should begin with our GBC representatives. So Pramadananda Swami and Bhakti Swami. Ще започнем да четем предлаганията на нашите GBC за България. Praladnanda Swami, Bhakti Vaibhava Swami. I think it's page 20 and page 46. Check. So, all the way down to come to P. Oops, here we are. Oh, first 47. Yeah, the oldest one. We go by seniority. Okay. So Praladnanda Swami is co-GBC of this country and the oldest amongst us. Praladnanda Swami, co-GBC, той е най-възрастният от нас. Okay. There are three stages of developing Krishna consciousness: believing, belonging, and becoming. Има три етапа в развитието на Кришна съзнание. Вярата, принадлежността и ставането. Srila Prabhupada has given us plenty of books, numerous instructions, and copious examples to help convince us that Lord Sri Krishna is the Supreme Personality of Godhead and that we are all His eternal servants. Шрила Прабхупад ни е дал много книги и безброй наставления и много примери, за да ни помогне да се убедим, че Бог Кришна е върховната божествена личност, а ние всички сме Негови слуги, вечни слуги. Prabhupada has given us the association of devotees in ISKCON so we can belong to Lord Krishna's family. Прабхупад ни е дал общуването на преданите в ISKCON, така че да принадлежим към семейството на Кришна. He's given us service in Lord Chaitanya Mahaprabhu's mission so we can become pure devotees. И той ни е дал служене в мисията на Шри Чайтаня Махапрабху, така че да станем чисти предани. Advancement in devotional service cannot be judged only by what we know. It has to be measured by how we act. Напредъкът в преданото служение не може да бъде
измерен само чрез това, което ние знаем, трябва да бъде оценен по начина, по който действаме. Many devotees quickly obtain a theoretical understanding of what devotional service and Krishna consciousness are, but only through consistent practice and determination can a devotee gradually experience what life on the spiritual platform really is. Много предани бързо придобиват теоретично разбиране за това какво са преданото служене и Кришна съзнание, но само чрез устойчива практика и решителност човек може да разбере и изпита постепенно какво е животът на духовното равнище. Krishna will reveal himself as the supreme when the devotee becomes a pure devotee. Бог Кришна ще се разкрие като върховния, когато преданият стане чист. A pure devotee has the highest devotional character and spiritual qualities. Един чист предан има най-висшият характер в преданост и духовни качества. By cultivating pure devotional service, gaining experience in Krishna consciousness and receiving the Lord's mercy in our hearts, we develop such character and qualities which culminate in the awakening of transcendental knowledge, perspective, conviction, and skill. Чрез култивирането на чисто предано служене, придобиването на опит в Кришна съзнание и получаването на милостта на Бога в сърцата си, ние може да развием характера и качествата, които кулминират в пробуждането на трансцендентално знание, перспектива, убеждение и качества. Transcendental knowledge refers to understanding what is spirit and what is matter. Трансцендентално познание се отнася до разбирането на това какво е дух и какво материя. Now this is a quote actually, beginning with refers to from Bhagavad Gita 10:4-5. Това всъщност е от пояснението към 10 глава на Бхагавад Гита, текстове 4 и 5. Ordinary knowledge obtained by a university education pertains only to matter and it is not accepted here as knowledge. Обикновеното знание, получено чрез университетско образование, е свързано само с материята и тук не е приемано като знание. Knowledge means knowing the distinction between spirit and matter. Знание означава да се разбира разликата между духа и материята. In modern education, there's no knowledge about spirit. They are simply taking care of the material elements and bodily needs. В съвременното образование няма знание за духа. Има просто грижа за материалните елементи и телесните нужди. Therefore, academic knowledge is not complete. Затова академичното образование не е цялостно. That ends the quote by Srila Prabhupada. And Swami continues, perspective is the ability to understand Lord Krishna and his various energies and to see their comparative importance. Това беше край на цитата, сега продължава. Перспектива означава способността да бъдат разбрани Кришна и неговите различни енергии и да бъде видяна тяхната важност. This means seeing everything from Lord Krishna's point of view. Това означава да се гледа на всичко от гледната точка на Кришна. Perspective deals with understanding, wisdom and discrimination. Перспективата се отнася до разбирането, мъдростта и разграничителната способност. It is one thing to study what happened in the lives of the Pandavas. It's another to understand why these things happened. Едно е да се разбере какво се е случило в живота на пандавите, а друго е да се разбере защо са се случили тези неща. Srila Prabhupada wrote in Srimad Bhagavatam 9.4.47 in his purport about Ambarish Maharaj. Както Шрила Прабхупад пише в коментара си към Шримад Бхагаватам 9.4.47 за Амбариша Махарадж. Narayana parak sarve na kutaschana bibyati. A pure devotee of Narayan is never afraid of any material danger. Чистият предан на Нараяна никога не се страхува от материална опасност. There are many examples of devotees such as Prahlad Maharaj who was tortured by his father but was not at all afraid, although he was only a 5-year-old boy. Има много примери за предани, такива като Прахлад Махарадж, които били измъчвани,
от своя баща, но не се страхували изобщо, макар Пралад да е бил само 5-годишно момче. Therefore, following the examples of Ambarish Maharaj and Prahlad Maharaj, a devotee should learn how to tolerate all such awkward positions in this world. Затова, следвайки примерите на Амбариш Махарадж и Пралад Махарадж, преданият трябва да се научи да търпи всички трудности в този свят. Devotees are often tortured by non-devotees, yet the pure devotee, depending fully on the mercy of the Supreme Personality of Godhead, is never disturbed by such inimical activity. Преданите често са измъчвани от неударените и въпреки това, чистия предан, зависещ изцяло от милостта на Върховният Бог, никога не е притесняван от такива враждебни дейности. End of this quote. Maharaj continues, conviction includes values, commitments and motivation. Това беше край на цитата, сега продължава. Убеждение означава или включва ценности, посещаване и мотивация. It is said that a belief is something you will argue about. The conviction is something you will die for. Казва се, че вярата е нещо, за което можеш да спориш, но убеждението е нещо, за което ще умреш. We may know what to do, knowledge, why to do it, perspective, and how to do it, skill, but nothing will be done unless we have the conviction to do it. Ние може да знаем какво да направим, знание, защо да го правим, перспектива и как да го направим, умение, но нищо не може да бъде направено, докато нямаме убеждението да го направим. Especially in Kali Yuga, our values are blurred, our priorities are jumbled, and our commitments are diffused. Особено в Кали Юга, нашите ценности са размити, приоритетите не са объркани и нашата отдаденост или посвещаване е също разредена. People without conviction often just follow the crowd. Хората без убеждения често следват тълпата. Srila Prabhupada's life was absorbed in a deep conviction about his purpose in life. Животът на Шрила Прабхупад бил изпълнен с дълбокото убеждение относно целта му в живота. He was completely convinced that he had no other purpose in life than to serve his spiritual master who desired that he spread Krishna consciousness around the world. Той бил напълно убеден, че няма друга цел в живота, освен да служи на духовния учител, който желал от него да разпространява Кришна съзнание по света. Prabhupada was not distracted by other agendas. Шрила Прабхупад не е бил разсейван от други желания. Members of the Krishna consciousness movement must burn with the conviction that there is no greater accomplishment in this world than becoming Krishna conscious through pure devotional service. Членовете на движението за Кришна съзнание трябва да изгарят в убеждението, че няма по-велико постижение в този свят, освен човек да стане Кришна осъзнат чрез чисто предано служение. It is in the association of experienced, convinced devotees that others also easily become convinced. Общуването на опитни, убедени предани, другите лесно стават също убедени. In the Bhagavad Gita 6.8 purport, Srila Prabhupada writes. В Бхагавад Гита 6.8 пояснението Шрила Прабхупад пише: A Krishna conscious person has realized knowledge by the grace of Krishna because he is satisfied with pure devotional service. Един Кришна осъзнат човек има реализирано познание по милостта на Кришна, тъй като той е удовлетворен с чистото предно служене. By realized knowledge, one becomes perfect. Чрез осъзнато знание той става съвършен. By transcendental knowledge, one can remain steady in his convictions, but by mere academic knowledge, one can be easily deluded and confused by apparent contradictions. Чрез трансцендентално знание човек може да остане устойчив в убежденията си, но просто с академично познание лесно може да бъде объркан, и заблуден от привидни или от очевидни противоречия. It is the realized soul who is actually self-controlled because he surrendered to Krishna. Всъщност, реализираната се душа е действително
овладяна, тъй като е отдадена на Кришна. He's transcendental because it's nothing to do with mundane scholarship. Той е трансцендентален, защото няма нищо общо с светското образование. That's the end of the quote. Това е край на цитата. Skill is the ability to do something with ease and accuracy. Уменията е със способността да се прави нещо с точност и леснота. This is developed by practice and experience. Това се развива чрез практика и опит. Krishna tells Arjuna that he can conquer his mind if he performs yoga with suitable practice and detachment from material distractions. Кришна казва на Арджуна, че той може да победи ума си, ако извършва йога с подходяща практика и непривързаност от материалните обекти. Knowledge and perspective relate to knowing, conviction and character concern being, and skills are related to doing. Знанието и перспективата се отнасят до познанието, убеждението и характера до съществуването и уменията са свързани с правенето. Many devotees constantly hear about the importance of studying, but are not taught how to study. Много предани постоянно чуват за важността от ученето, но не са научени как да изучават. Whenever there is an encouragement to do something, there should also be instructions on how to do it. Когато окуражаваме някой да направи нещо, трябва също да има наставление за това как да се направи. Without skill in studying, serving, loving exchanges, and time management, we cannot be completely effective in developing Krishna consciousness or pure devotional service. Без умение в това как да изучаваме, да служим, да имаме размяна на любов и да управляваме времето си, ние не можем да сме напълно ефективни в развитието на Кришна съзнание или чисто предно служене. Only when we have a clear understanding of what Lord Krishna does and doesn't want us to do can we decide to act with conviction to serve his instructions and not be deviated by the allurement of the illusory energy. Само когато имаме ясно разбиране какво Бог Кришна прави, какво той желае да правим и да не правим, може да предложим или посветим всяко наше действие с убеждение да му служим на неговите инструкции и да не се отклоняваме от примамките на илюзорната енергия. Only then can Lord Krishna and the spiritual master see our sincerity of purpose and give us by revelation a true insight into the meaning of pure devotional service in Krishna consciousness. Само тогава Бог Кришна и духовният учител могат да видят нашата искреност в целта ни и да ни дадат чрез откровение истинско просветление в значението на чисто предано служение в Кришна съзнание. And only then can we develop skills in our services and relationships with Lord Krishna, his devotees, the innocent, and those opposed to Lord Krishna to actually be situated on the spiritual platform of existence. И само тогава можем да развием умения в нашето служене и взаимоотношения с Бог Кришна, неговите предани, с невинните и с тези, които се противопоставят на Бог Кришна, като действително сме установени на духовното ниво на съществуване. The character cannot be developed by hearing a lecture. Характер не може да се развие чрез слушане на лекция. In a lecture we can hear the theory of who are pure devotees and how we can develop their qualities. На лекцията ние може да чуем теорията за това, кои са чистите предани и как може да бъдат развити техните качества. However, Krishna can manifest pure character in his devotees when they apply themselves with sincerity to pure devotional service. Но Кришна може да прояви чистият характер в своите предани, когато те се посветят с искреност на чисто предано служене. Srila Prabhupada writes in the Bhagavad Gita 10:4-5 in his purport. Като Шрила Прабхупада пише в коментара си към 10.4.5 на Бхагавад Гита, all the qualities are manifest throughout the universe in human society and in the society of the demigods. Всички тези качества се проявяват в Вселената, човешкото общество, в обществото на полубоговете. There are many forms of humanity on other planets and these qualities are there.
Има много форми на човешки живот на други планети и тези качества са там. Now, for one who wants to advance in Krishna consciousness, Krishna creates all these qualities, but the person develops them himself from within. Сега за тези, които желаят да напреднат в Кришна съзнание, Кришна създава всички тези качества, но личността ги развива в себе си отвътре. One who engages in the devotional service of the Supreme Lord develops all the good qualities as arranged by the Supreme Lord. Човек зает в предано служение на Върховния Бог придобива всички тези добри качества по аранжимент на Бога. When we understand that Lord Krishna puts us into different circumstances in life to develop our character, then we can learn how to respond correctly to situations that can build our character. Когато разберем, че Бог Кришна ни поставя в различни обстоятелства в живота, за да развием нашия характер, тогава можем да се научим как да се отнасяме или реагираме правилно на ситуациите, така че да можем да изградим характера си. Whenever we respond to our circumstances the way Lord Krishna would expect us, instead of following the demands of our mind and senses, we develop character. Когато ние се отнасяме и откликваме на обстоятелствата по начина, по който Кришна очаква от нас, вместо да следваме настояванията на нашия ум и сетива, тогава развиваме характер. It is easy to love people who are lovable. Лесно е да се обичат хора, които заслужават обич. But actual love can fully develop when we have to love people who appear unlovable. Но действителната любов може да се развие, когато имаме любов към хората, които изглеждат, че не са достойни за любов. Krishna teaches us how to attain peace within ourselves by placing us in the midst of chaos. Бог Кришна ни учи как да постигнем мир вътре в нас, като ни поставя насред хаос. We can see that the actual character of pure devotees like the Pandavas or Prahlad Maharaj was revealed when they faced what seemed unfavorable external circumstances. Може да видим, че характерите на пандавите, чисти преданни като пандавите, или Пралад Махарадж бил разкрит, когато те били изправени пред неблагоприятни външни обстоятелства. When they used those seemingly adverse circumstances to develop their spiritual character, those circumstances turned out to be favorable for their advancement in Krishna consciousness. Когато те използвали тези трудни обстоятелства за да развият духовния си характер, тези обстоятелства се оказали благоприятни за напредъка в Кришна съзнание. We should see that every circumstance as another opportunity to show Srila Prabhupada and Lord Krishna our sincerity of purpose. Ние трябва да гледаме на всички обстоятелства като още една възможност как да покажем на Шрила Прабхупада и Бог Кришна нашата искреност на целта. Therefore, we should welcome whatever they arrange for us in life as another opportunity to advance spiritually and thus go back to Lord Krishna and his spiritual kingdom. Затова трябва да прегърнем какъвто и аранжимент в живота има като друга възможност да напреднем духовно и да се върнем при Бог Кришна в Неговото духовно царство. And that's it. Okay. Bhakti by Goswami. Begins with offering his pranams. Nama Vishnu Padaya Krishna Padaya Srimati Bhakti Vedanta Swami Iti Namine. I offer my respectful obeisances unto his divine grace, A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada, who is very dear to Lord Krishna on this earth, having taken shelter at his lotus feet. Отдавам смирените си почитания на Негово божественост Бхактиведанта Свами Шрила Прабхупада, който е много скъп на Бог Кришна на тази земя, приемайки подслон в лотосовите му нозе. I am sitting here in Sri Mayapur Dham to write my annual offering to His Divine Grace, Bhaktivedanta Swami. Намирам се в Шрида Майапур и сега пиша годишното си предлагане на Шрила Прабхупада. As we are getting older now and our health is deteriorating,
Srila Prabhupada at the time, at a similar age and fragile health condition, set off to the Western world to spread Krishna consciousness far and wide. Ставайки възрастни и с нашето здраве и нашето здраве намалява, Шрила Прабхупад по това време, на същата възраст и също крехко здраве, той е тръгнал на запад, за да разпространява Кришна съзнание. This is simply inconceivable. Това е просто невъобразимо. What austerities he had to accept due to lacking any facilities compared to today's well-established ISKCON temples and congregation communities. Какви трудности и отречения той трябва да приеме заради липсата на всякакви условия в сравнение с днешните добре установени изкон храмове и конгрегации. On his first visit to Hamburg in 1969, the small temple had only a few devotees who greeted Srila Prabhupada at the airport. Когато той за първи път посети Германия, в Хамбург през 1969 година, малкия храм имаше няколко предани, които посрещнаха Шрила Прабхупад на летището. They were sitting on a rug in the airport's arrival hall and holding kirtan. Стояха на черга в залата за посрещане на летището и правеха киртан. When Srila Prabhupada passed by the sitting devotees, they didn't know whether they should continue chanting or get up and follow him. Когато Шрила Прабхупад минал покрай седящите предани, те не знаели дали трябва да продължат да пеят или да се изправят и да го следват. They were inexperienced and somewhat confused. Те нямали опит и били объркани. No preaching engagements were arranged except for with an Indology professor from Hamburg University who came to talk to Srila Prabhupada. Не били подготвили никакви събития за проповядване, освен посещението на един професор по индология от университета в Хамбург, който дошъл да разговаря с Шрила Прабхупад. Srila Prabhupada tolerated. Шрила Прабхупад търпял. He wanted to inspire the few newcomers in their practice of Krishna consciousness. Той искал да вдъхнови няколкото новодошли в Кришна съзнание. In a small living room, he sat on his bed with a harmonium and sang the Arctic prayers while puja was being offered to his small Radha Krishna deities. В малка стая той стоял на своето легло с хармониум и пеял арти молитвите, докато се предлагала пуджа на неговите малки Рада Кришна божества. On his morning walks, only one devotee or sometimes a few accompanied Srila Prabhupada. На сутрешните разходки само един предан или понякога няколко придружавали Шрила Прабхупада. One time, when he was accompanied by only one devotee, that devotee in the middle of the walk paid his obeisances and said that he had to go to work. Веднъж, когато той бил продължаван само един предан, този предан насред разходката отдал почитание и казал, че трябва да отива на работа. When Srila Prabhupada visited Hamburg, it was pretty chilly in the early hours. Когато Шрила Прабхупад посетил Хамбург, било доста студено в ранните часове. One morning, after returning from the morning walk, we were waiting for the elevator and Shivananda was rubbing his hands together because of the cold. Една сутрин, след като се върнахме от сутрешната разходка, ние чакахме за асансьора и Шивананда си търкаше ръцете заради студа. Srila Prabhupada said, are you cold? And touched Shivananda's hands. Шрила Прабхупад каза, студено ли ти е? И докосна ръцете на Шивананда. Feel my hand, he said. Почувствай моята ръка, казал той. Shivananda was surprised by how warm they were. Шивананда бил изненадан колко топли били те. Then Prabhupada put his hands on Shivananda's chest and said, if you keep this part of the body warm, then the rest will be automatically warm. Когато Прабхупад сложил ръце на гърдите на Шивананда и казал, ако държиш тази част на тялото топла, останалата също ще е автоматично топла. Prabhupada was so kind and affectionate to his disciples. Прабхупад бе толкова мил и обичаш своите ученици.
At the same time, he could be heavy when it was necessary to train his disciples not to become slack and inattentive in their practice of Krishna consciousness. В същото време той може да бъде суров, когато било необходимо да обучи своите ученици, за да не извършват грешки и да не са разсеяни в практиката им на Кришна съзнание. We greatly miss Srila Prabhupada and we pray to him for his mercy and blessings to be able to properly continue with our spiritual life and serve his wonderful international society for Krishna consciousness. Ние Шрила Прабхупада много ни липсва и се молим за неговата милост и благослови да сме способни правилно да продължаваме с духовния си живот и служене прекрасното му международно общество за Кришна съзнание. Слугата на Шрила Прабхупада Бхакти Вибхава Свами. Okay, so it's 8:24. 8:24. What do we do? What about yours? Let's read that. And Somewhere it must be. I'm not sure. They don't have they have an index. Homages from non-ISKCON. Okay. Yeah. Not non-GBC. GBC has done something else. Yeah. Here we go. Okay. Which page? So we have these pranam prayers. Which page is that? Which page is that? Oh, 71. Okay. Yeah, the pranam prayers without translation. Dear Srila Prabhupada, please accept my most humble obeisances at your lotus feet. Първо са пранам молитвите без превод. You're losing your voice. Take some water. Скъпи Шрила Прабхупада, моля те, приеми най-смирените почитания в твоите лотосови нозе. You once compared the words in Narottam Das Thakur's songs to thunder bursts, whose cracking sound is self-evident when resounding in the heart. Веднъж ти сравни думите в песните на Наротам Дас Такур с звукът от гръмотевици, който е самоочевиден, когато зазвучи в сърцето. No need for an elaborate explanation. Няма нужда от специални обяснения. Your words act much in the same way. Твоите думи действат по същия начин. In your books, lectures and conversations, there is a treasure trove of hundreds of sutra-like statements, each one of which has the power to act like a powerful burst of thunder, capable of dispersing the dense, dark cloud of ignorance and illusion in the heart. В твоите книги, лекции и разговори са съкровищница от гръмотевици на изречения като сутри, всяка от тях, която има силата да действа като могъщ изблик на гръмотевица, способна да разпръсне дълбоките тъмни облаци на невежето илюзия в сърцето. For you and the assembled Vaishnava's pleasure, I present a small selection of these pearls of wisdom. За теб и събралите се вайшнави и тяхното удоволствие, аз предлагам малка селекция на тези перли на мъдростта. 108 Prabhupada Sutras. 108 сутри на Прабхупада. Each one has, of course, at the end of it's normally one line or one sentence that has the reference where it's coming from. We will not necessarily repeat that. If we want to know, we can read it in the book. И всяка сутра е по едно изречение и отпадката няма да четем къде точно се намира, може да погледнете после. Most are coming from some purport in his Bhagavad Gita, Bhagavatam, Chaitanya Charitamrita. There may be some of a lecture, I'm not sure. Повечето всъщност са от коментари от книгите на Прабхупада. Може и някой от лекция да има. So, 108. 108. 1.
The cult of Bhagavad Dharma can be spread in all circumstances, among all people, and in all countries. Култът на Бхагават Дарма може да бъде разпространен при всички обстоятелства, сред всички хора и във всички държави. Two, if the infinite reveals himself, then it is possible to understand the nature of the infinite by the grace of the infinite. Ако безкрайният се разкрие, тогава е възможно да бъде разбрана природата на безкрайния, по милостта на безкрайния. Three, the Lord does no wrong in any circumstance because he is absolute, all good at all times. Богът никога не върши нищо лошо или погрешно при никакви обстоятелства, тъй като той е абсолютен, вседобър по всяко време. Four, nothing is created out of nothing, but everything is created from the person of the Lord. Нищо не е сътворено от нищо, но всичко произлиза от личността на Бога. 5. Self-realization is the responsibility of every living entity developed in consciousness. Себепознанието е отговорност на всяко живо същество с развито съзнание. 6. Human life is especially meant for self-realization. Self refers to the super-self and the individual self. Човешкият живот е особено предназначен за себепознание. Себе се отнася до върховното себе и индивидуалното себе. 7. Self-realization means to become indifferent to the needs of the gross and subtle bodies and to become serious about the activities of the self. Себепознание означава да станем безразлични към нуждите на грубото и финното тяло и да станем сериозни относно дейностите на себето. 8. There's no stronger obstruction to one's self-interest than thinking other subject matters to be more pleasing than one's self-realization. Няма по-голямо препятствие по пътя към собственият интерес, освен мисленето за други теми, че други теми са по-удовлетворяващи от тази за себепознанието. 9. Hearing or associating with devotees is the most important function for self-realization. Слушането и общуването с предане е най-важната функция за себепознание. 10. The atmosphere of the subtle body at the time of death is created by the activities of the gross body. Атмосферата на финното тяло в мига на смъртта е създадена чрез дейностите на грубото тяло. 11. The Krishna consciousness movement is educating people to enlighten the subtle body. 11. Движението за Кришна съзнание обучава хората за да просветли финното тяло. 12. Liberation means getting out of the clutches of the subtle body. 12. Освобождение означава да се освободим от хватката на финното тяло. 13. The real interest of the living entity is to get out of the nations that causes him to endure repeated birth and death. Истинският интерес на живото същество е да се измъкне от невежеството, което го кара да се ражда отново и отново. 14. Voluntary endeavor is the only qualification for spiritual perfection. 14. Доброволното усилие е единственото качество за духовно съвършенство. 15. Faith is created by association with devotees. 15. Вярата се ражда в общуването с предани. 16. In less than even a moment, the perfect devotee can return home back to Godhead immediately after giving up his material body. 16. По-малко за миг съвършеният предан може да се върне обратно при Бога веднага след напускането на материалното тяло. 17. Spiritual activities performed early in the morning have a greater effect than in any other part of the day. 17. Духовните дейности, извършвани рано сутрин, имат по-голям ефект от всяко друго време на деня. 18. The highest perfectional work of charity is to give people in general immunity from the anxieties of material existence. 18. Най-великата благотворителност е да се даде на хората имунитет от безпокойството на материалното съществуване. 19. The eternally conditioned soul is eternally conditioned because he is controlled by the mind. 19. Вечно обусловената душа е вечно обусловена поради
това, че е управлявано от ума. 20. The Lord's feet act like thunderbolts hurled to shatter the mountain of sin stored in the mind of the meditating devotee. Нозете на Бога са като гръмотевици, светкавици, хвърлени за да разпръснат планината на греха в ума на медитиращия предан. 21. The mind is naturally restless, going hither and thither, but it can rest in the sound vibration of Krishna. Умът е естествено неспокоен и пътува тук и там, но може да се установи в звукът на Кришна. Satisfaction of the mind can be obtained only by taking the mind away from thoughts of sense enjoyment. 22. Удовлетворението на ума може да се постигне само, когато умът се отдръпне от мислите за сетивно наслаждение. 23. Except for the uncontrolled and misguided mind, there's no enemy within this world. Освен за неуправляемият и ненасочван ум, няма друг враг в този свят. 24. There's one easy weapon with which the mind can be conquered. 24. Има едно лесно оръжие, с което умът може да бъде управляван. Neglect. И то се нарича пренебрежение или пренебрегване. 5. Mind is the instrument for feeling different material experiences, but intelligence is deliberative and can change everything for the better. Умът е инструмент за чувстване на различни материални преживявания, но интелигентността е за размишления, които могат за решения, които могат да променят всичко за по-добро. 26. We should know for certain that the cause of all painful life is sinful action. Трябва да знаем със сигурност, че причината за болезненият живот е греховната дейност. 27. Sense gratification is the root cause of material existence. 27. Сетивното наслаждение е основната причина на материалното съществуване. 28. Unless one conquers the modes of passion and ignorance and comes to the platform of goodness, there's no chance of one's becoming a pure devotee. Докато човек не покори гоните на страстта и невежеството и не достигне нивото на добро, няма шанс да стане чист предан. 9. A devotee should never make compromises with non-devotees. 29. Преданият никога не трябва да прави компромиси с неотдадените. 30. Krishna's hearing the devotee's words of love in offering foodstuffs is wholly identical with his eating and actually tasting. 30. Чуването на думите на предания, изразени с любов по време на предлагане на храна, е идентично с това Кришна да яде и действително да вкусва. 31. The devotee should be blameless because any offense by the devotee is a scar on the supreme personality of Godhead. Преданият трябва да бъде безупречен, за да не бъде упрекван, тъй като всяко оскърбление към предания оставя белег върху върховната личност. 32. Simply surrendering at the lotus feet of the Lord is the cause of all a devotee's enlightenment and awareness. Отдаването в лотосовите нозе на Бога е причината за просветлението и осъзнаването на предания. 33. The curse of a great saint or devotee is not a curse, but a benediction. 33. Проклятието на велик светец или предан не е проклятие, а благословие. 34. An unalloyed devotee is never disturbed by any kind of trying circumstance. 34. Чистият предан никога не е обезпокояван от трудни обстоятелства. 35. The Lord is so kind to his devotee that when severely testing him, the Lord gives him the necessary strength to be tolerant and continue to remain a glorious devotee. 35. Преданият е толкова добър към Бога, е толкова добър към своят предан, че когато сурово го тества, Богът му дава необходимата сила да бъде толерантен и да продължава с преданото си славното служение. И да продължава да остане велик или славен предан.
No one is competent to serve the Lord, but even if a devotee is not competent, the merciful Lord accepts the humble attempt of the devotee. 36. Никой не е компетентен да служи на Бога, но дори ако преданият не е компетентен, милостивият Бог приема смиреният опит на предания. 37. All power is obtained from the Lord. Therefore, each particular power must be utilized to execute the will of the Lord and not otherwise. Цялата сила се получава от Бога и затова всяка специфична сила трябва да бъде използвана, за да се изпълнява волята на Бога, а не за друго. 38. The Supreme Personality of Godhead is known as Bhava Grahi Janardana because he takes only the essence of a devotee's attitude. Върховният Бог е известен като Бава Грахи Джанардана, тъй като той приема само същността на настроението на предания. 39. Everyone has dormant Krishna Bhakti, love of Krishna. And in the association of good devotees, that love is revealed. 39. Спящат Кришна Бхакти на всеки, любовта към Кришна, и всеки има спяща Кришна Бхакти, любов към Кришна, и в общуване на преданите тази любов се разкрива. I have to plug in because it will shut down. My screen disappeared. Weak battery, huh? Patience. But we are fasting, so. So just in one sentence, how much, if you just apply one sentence, then become perfect. Yes. It's quite amazing. Oh, you have to, oh, you still have that. Yeah, it's good. You're lucky. Yeah. So where are we? Let me. 40. Yeah, I get it. Not 40. We'll continue with 40. You there? Oh my God. Anyway, I will translate. Like, it started hibernating while I was there. Okay. It will take some we are minutes. hibernating. Yeah. Okay, well, this is a long one, so that you better get it there. Not long, it's one sentence, but it's still, you cannot really cut it into pieces. Well, yeah. The arguments offered by pure devotees to their disciples are so convincing. Аргументите, които чистите предани дават на своите ученици, са толкова убедителни, that even a dull-headed disciple is immediately enlightened with spiritual knowledge. дори и неинтелигентният ученик е незабавно просветлен с духовно познание. So there's some hope. Има надежда. 41. For spiritual advancement of knowledge, a suitable place and atmosphere are definitely required. За духовния напредък в познанието, подходящото място и атмосфера са задължителни. 42. When a demon associates with devotees engaged in glorifying the Supreme Personality of Godhead, he gradually becomes a pure devotee. Когато демон общува с чисти предани на Бога, той постепенно става предан. 43. Knowledge is meant for distribution. 43. Знанието е предназначено за разпространение. 44. Agriculture and cow protection are the way to become sinless and thus be attracted to devotional service. 44. Земеделието и защитата на крави са начинът да стане човек безгрешен и да бъде привлечен към преданото служене. 45. There is a miracle in milk that contains all the necessary vitamins to sustain human physiological conditions for higher achievements. Има чудо в млякото, защото съдържа всички необходими витамини, за да се поддържа човешкото физиологично състояние за по-висши достижения. 46. Devotional service begins when the mind, intelligence and ego are completely purified. 46. Преданото служене започва, когато умът, интелигентността и егото са напълно пречистени. Don't become depressed. Не се депресирай. 47. If we are not attached to devotional service of the Lord,
then we cannot become detached from the modes of material nature. 47. Ако не сме привързани към преданото служение на Бога, няма как да сме непривързани към гуните на природата. 48. There is no difference between the kingdom of God and the devotional service of the Lord. 48. Няма разлика между царството на Бога и преданото служение на Бога. 49. The Lord is always within the heart of the living being, but he becomes manifested by one's devotional service. Богът е винаги в сърцето на предания, но той се проявява чрез предано служение. 50. Devotional service itself is so powerful that by one's service attitude everything is revealed. Предното служение е толкова могъщо, че чрез настроението на служение всичко се разкрива. 51. Mantras in the process of devotional service have special power, provided they are received from the authorized person. Мантрите и процесът на преданото служение имат специално могъщество, когато те са получени от авторизирана личност. 52. One should know for certain that without chanting the holy name of the Lord offenselessly, one cannot be a proper candidate for advancement in Krishna consciousness. 52. Човек трябва да знае със сигурност, че без възпяване на святото име, без оскърбление, човек не може правилно да стане кандидат за напредък в Кришна съзнание. 53. A sadhu is one who is engaged in devotional service to the Lord without deviation. Bhagatimam ananya bhak. 53. Един саду е този, който е зает в предано служение на Бога без отклонение. Бхаджитимам анanya бхак. 54. Endeavor for material opulence is against the principle of devotional service. 54. Усилието за материално богатство е против принципа на преданото служение. 55. One must be satisfied with whatever privileges are given to him by the mercy of the Lord. 55. Човек трябва да е удовлетворен с всички привилегии, които са му дадени по милостта на Бога. 56. Unless one is completely freed from all material desires, which are caused by the dense darkness of ignorance, one cannot fully engage in the devotional service of the Lord. 56. Докато човек не е напълно освободен от всички материални желания, които са причинени от дълбоката тъмнина на невежеството, човек не може изцяло да се ангажира в предано служение на Бога. 57. When it is recommended that one be desireless, it is understood that one should not desire things which are destructive to spiritual values. 57. Когато се препоръча човек да няма желание, това означава, че трябва да няма желание за неща, които са пагубни за духовните ценности. One must fulfill one's desires by surrendering unto the Supreme Lord, for he knows how to fulfill them. Човек трябва да изпълни желанията си, като се отдаде на Върховния Бог, защото той знае как да ги изпълни. One's desires and ambitions develop according to the company one keeps. Желанията, амбициите се развиват според компанията на човек. The disciple and spiritual master are never separated, because the spiritual master always keeps company with the disciple as long as the disciple follows strictly the instructions of the spiritual master. Ученикът и духовният учител никога не са разделени, тъй като духовният учител винаги е с ученика, докато ученика следва стриктно наставленията на учителя. 61. A devoted disciple of the spiritual master would rather die with the spiritual master than fail to execute the spiritual master's mission. 61. Отдаденият ученик на духовния учител по-скоро ще предпочете да умре с духовния учител, вместо да се провали в изпълнението на мисията на духовния учител. 62. To honor the spiritual master means to carry out his instructions word for word. 62. За да почете духовния учител означава човек да изпълнява наставленията му буквално. 63. One should not accept a spiritual master without following his instructions. 63. Човек не трябва да приема духовен учител без да следва наставленията му. 64. If a devotee or so-called devotee purposefully commits sinful activities continually in the hope that Krishna will give him protection, Krishna will not protect him. 64. Ако преданият и така нареченият предан съзнателно извършва греховни дейности, дължително
надеждата, че Кришна ще го защити, Кришна няма да го защити. As Krishna never falls, when we revive our spiritual consciousness, Krishna consciousness, we never fall again to material existence. Тъй като Кришна никога не пада, когато ние пробудим нашето духовно съзнание, Кришна съзнание, ние никога не пропадаме в материалното съществуване. 66. The best friend and benefactor of all people is one who awakens humanity to its original Krishna consciousness. 66. Най-добрият приятел и благодетел на всички хора е човек, който пробужда обществото към изначалното му Кришна съзнание. 67. Even in Krishna consciousness, separation and enmity take place due to the prominence of material propensities. 67. Дори в Кришна съзнание раздялата и враждебността се случват поради влиянието на материалните склонности. 68. One who is not free from the contamination of envy cannot advance in Krishna consciousness. 68. Човек, който не е свободен от замърсяването на завистта, не може да напредва в Кришна съзнание. 69. A living entity is so made by the will of the Almighty that he is most happy when placing himself in a condition of absolute dependence. 69. Живото същество е така сътворено по волята на Върховния, че то е най-щастливо, когато се постави в позиция на абсолютна зависимост. 70. When one's instrument of action is broken and cannot function, that is called death. Когато инструментът на действие е счупен и не може да действа, това се нарича смърт. Again, when one gets a new instrument of action, that is called birth. И когато получи нов инструмент за действие, това се нарича раждане. 71. Instead of allowing one to forget one's real position, Krishna can revive one's original identity at the time of one's death, even though the mind may be flickering. Вместо да даде възможност на човек да забрави своята истинска позиция, Кришна може да пробуди изначалната идентичност на човек по време на смъртта, дори и умът да е неспокоен. 72. The duty of a pure Vaishnava devotee is to act for the welfare of others. 72. Дългът на чистият Вайшнава предан да действа за благото на другите. 73. A Krishna conscious person does his duty to the best of his ability and leaves everything to Krishna. 73. Една Кришна осъзната личност извършва своя дълг според най-добрите си способности и оставя всичко на Кришна. 74. Our duty is simply to surrender unto the Supreme Personality of Godhead and let Him take charge, for He knows what is good for us. 74. Нашия дълг е просто да се отдадем на върховната личност, Бога, и да го оставим да управлява, защото Той знае кое е най-добре за нас. 75. A person who is in pure Bhakti Yoga does not arouse the senses who are meeting the demands of the body. 75. Личността в чиста Бхакти йога не възбужда сетивата, докато посреща нуждите на тялото. 76. Once engaged in the Bhakti Yoga process with all sincerity, one will have no chance of falling down. Веднъж заето в процеса на Бхакти йога с цялата си искреност, човек няма шанс да пропадне. 37. The time of bereavement is a suitable time for appreciating Bhakti Yoga. 77. Времето на болка е подходящо време, или на скръб, подходящо време за оценяването на Бхакти йога. 78. Just as a father sacrifices many things out of affection for his son, great saintly persons sacrifice all kinds of bodily comforts for the benefit of human society. 78. Също както бащата жертва много неща от обич към детето, така великите святи лично се жертват всякакви телесни удобства в полза на човешкото общество. 79. Our very existence is in the atmosphere of non-existence. 79. Нашето съществуване е в атмосферата на несъществуване. 80. Matter dovetail for the cause of the absolute truth regains its spiritual quality. 80. Материята, която е посветена за каузата на върховната истина, възвръща своето духовно качество.
81. We should be satisfied with whatever is offered and supplied by Krishna without much personal endeavor. Трябва да сме удовлетворени с всичко, което ни е предложено и доставено от Кришна, без огромни лични усилия. 32. Avidya or ignorance is undoubtedly dangerous, but vidya, knowledge, is even more dangerous when mistaken or misguided. Авидя или невежеството е без съмнение опасно, но видя или знанието е още по-опасно, когато е погрешно или зле насочено. 83. Our hearts are meant for the pastimes of the Supreme Personality of Godhead. 83. Сърцата ни са предназначени за забавленията на Върховната Божествена Личност. 84. The eternally liberated living beings are in the Vaikuntha Jagat, the spiritual world, and they never fall into the material world. 84. Вечно освободените живи същества са във Вайкунта Джага, духовния свят, и те никога не падат в материалния свят. 85. The more we engage in austerities, the more we become powerful by the grace of the Lord. 85. Колкото по-сме заети в отречение, толкова по-могъщи ставаме по милостта на Бога. 86. Unless one is meek and humble, to make progress in spiritual life is very difficult. Много трудно е човек да напредне в духовния живот, ако не е смирен и покорен. 87. By humility and meekness, one attracts the attention of Krishna. Човек привлича вниманието на Кришна с смирение и покорство. 88. Although every man and woman is actually eager to enjoy life through sexual unity, the result is disunity and distress. 88. Макар всеки мъж и жена да имат силно желание да се наслаждават на живота чрез сексуални отношения, резултатът е болка и раздяла. 89. The Supreme Personality of Godhead does not disappoint anyone who takes shelter of his lotus feet. 89. Върховната Божествена Личност не разочарова никой, който приема послон в лотосовите му нозе. 90. In the material world, all distresses are due to extravagance. В материалния свят всички болки се дължат на екстравагантност. 91. There's nothing to be lamented when a matter is beyond the control of any human being. Няма нищо, което няма нищо, за което да се скърби, когато материята е отвъд контрола на някое живо същество, на някое човешко същество. 92. Everything can be used to the extent that it can be engaged in Krishna's service. Всичко може да се използва в степента, до която може да бъде използвано в служение на Кришна. 93. Unless one is spiritually advanced, he cannot influence an audience. 93. Докато човек не е духовно напреднал, не може да влияе на хората. 94. It is a completely mistaken idea that one can worship Krishna in any form or in any way and still attain the ultimate result of receiving the favor of the Lord. Напълно погрешно е да мислим, че човек може да обожава Кришна във всяка форма и по всякакъв начин и така да постигне крайния резултат от получаването на милостта на Бога. 95. When one is actually advanced in ecstatic love of Krishna, he does not try to advertise himself. 95. Когато човек действително напредне в екстатичната любов на Кришна, той не се опитва да се рекламира. 96. By nature and constitution, every living being, including the Supreme Lord and each of his part and parcels, is meant for eternal enjoyment. 96. По природа и конституция, всяко живо същество, включително Върховния Бог и всяка от неговите частици, са предназначени за вечно наслаждение. 97. As long as the living spiritual sparks manipulate the dead lumps of matter, the dead world appears to be a living world. 97. Докато живите духовни искри манипулират мъртвата материя, мъртвия свят изглежда да е жив. 98. Without purification of heart, sannyas is simply a disturbance to the social order. 98. Без пречистване на сърцето, саньяс е просто притеснение или смут в обществото. 99. Detachment from matter and attachment to Krishna are one and the same. 99. Непривързаността към материята и привързаността към Кришна са едно и също нещо. 100.
unless we have a pessimistic view of this material life, considering the distresses of birth, death, old age, and disease, there's no impetus for making advancement in spiritual life. Докато нямаме песимистична гледна точка към този материален живот, приемайки или виждайки болката на раждането, смъртта и болестите, няма как да имаме стимул за напредък в духовния живот. Vidya, ignorance, perverts the ability to relish the transcendently palatable name, quality, form, and pastimes of Krishna. 101. Невежеството, авидия, ни пречи на способността да вкусим или изпитаме трансцендентално приятното име, качество, форма и забавление на Кришна. 102. As men are made after the form and features of the Supreme Lord, so also the cows are made after the form and features of the Surabhi cows in the spiritual kingdom. 102. Както хората имат форма и черти, подобни на Върховния Бог, така и кравите са направени по подобие на формата и чертите на Сураби, кравите в духовния свят. 103. Only when one becomes spiritually saturated by transcendental service to the Lord are the transcendental name, form, quality, and pastimes of the Lord revealed to him. Само когато човек е духовно изпълнен от трансцендентално слушане на Бога, трансценденталното име, форма, качество и забавление на Бога му се разкрива. 104. True religion instructs people to be satisfied with the bare necessities of life while cultivating Krishna consciousness. 104. Истинската религия дава наставление на хората да са удовлетворени с основните необходимости в живота, докато култивират Кришна съзнание. 105. Sacrifice means denying the interest of the senses. 105. Жертвата означава да се отхвърли интереса на сетивата. 106. On the spiritual platform, one does not unnecessarily care for the body. 106. На духовно равнище човек не се грижи ненужно за тялото. 107. Every Vaishnava is a spiritual master. 107. Всеки вайшнава е духовен учител. And 108. A spiritual master is recognized as an actual guru when it is seen that he has changed the character of his disciples. 108. Духовният учител е признат като действителен гуру, когато той може да промени характера на учениците си. Dear Srila Prabhupada, I am forever grateful for your wonderful gift of presenting the signs of Krishna consciousness in such clear and concise instructions. Скъпи Шрила Прабхупад, завинаги съм ти благодарен за прекрасния дар да представиш науката на Кришна съзнание по такъв ясен и с тези ясни избити инструкции. Any one of these 108 sutras, when applied in one's life, can lead to the highest perfection of Krishna consciousness. Всяка една от тези 108 сутри, ако бъде приложена в живота, може да ни отведе до висшето съвършенство на Кришна съзнание. Begging to remain eternally engaged in your service, Bhakti Gauravani Goswami. Молики да остана вечно зает в твоето служене, Бхакти Гауравани Госвами. Prabhupada ki Jai. Srila Prabhupada Vyasa puja ki Jai. Sri Gauranitai ki Jai. Subhadra ki jai. Jai. Hare Krishna. Hari Om.